Северна Македония редактира видеото си към песента, с която ще се представят на Евровизия. До тук се стигна след скандали в съседката ни, че в няколко кадъра се вижда инсталация със същите цветове, както на българското знаме. За да нямаме допълнителни отрицателни последици и погрешно показване на тази творба, решихме да премахнем кадрите, отнасящи се до нея. Творбата е на художничката Жанета Вангели и е част от постоянната изложба в Националната галерия Дауд Паша Хамам още от 1995 година, а цветовете просто съвпадат със знамето на България. Пред канал 5 Гърванлиев каза: За мен това не значи нищо от този аспект, дека дали е знаме, не е македонска знаме, българско знаме, това е дел от изложбата на Дауд Пашин. От галерията коментираха, че от време на време платната се разместват, но нямат отговор защо точно за клипа са били в последователността на българското знаме. На този фон стана ясно, че Васил има български корени. So how do you have the Bulgarian passport? Grandma, distant relative was born. I'm Strumica is very close to the Bulgarian border. Okay. So I'm on that side of the country, so that is why. На Евровизия в Ротердам Васил Гърванлиев ще се яви с песента Here I Stand.